Точка. Междинно отчитане минус 0,1,9 запетая мистер Ричард с делетим над Нью-Йорк, Нью-Джерси да, виждам на картата. Холоуей? Холоуей не отговори, но Ричард знаеше, че слуша през цялото време с мен мушката, нали да? Ричард спогледна Маккоун. Предполагам, че се опитват да решат дали могат да се лишат от своята професионална хрътка в самолета. Ами ако решат, че могат. В крайна сметка единственото, което трябва да направят, е да си обучат нова. Маккоун ръмжеше срещу него. Ричард си помисли, че това е съвсем несъзнателна реакция, която може да се проследи вероятно чак до прадедите му неандерталците, които са се промъквали с големи камъни зад гърбовете на неприятелите си, вместо да се бият до смърт по почтения. Но глупав начин, кога ще излезем над ненаселени райони, капитане, няма да излезем. Не и докато се движим само на юг. Но ще стигнем морето, след като преминем над петролните кладенци на Северна Каролина на юг от тук, всичко са предградия на Нью-Йорк горе-долу благодаря. Нью-Йорк се беше проснал и разпилял под тях като шепа бижута, хвърлени небрежно в подплатената с черно кадифе кутия на някоя дама капитана да гласът му беше уморен тръгнете на запад. Маккоун подскочи като попарен. Гърлото на Амелия издаде някакъв изумен хълцащ звук на запад, попита Холуей. За пръв път звучеше притеснен и оплашен, наистина ли искате това? На запад ще летим над доста пусти територии. Между Харисбърг и Питсбърг в Пенсилвания има само ферми. На изток от Кливланд няма друг голям град. Вие ли измисляте стратегията ми, капитане? Не, аз, запад, повтори твърдо Ричардс. Нью-Йорк избяга в страни по тях, ти си луд, каза Маккоун, ще ни взривят са теб и още 5 невинни човека на борда. В тази хуманна държава ще го изкарат, грешка, отвърна грубо Маккоун, преднамерена грешка. Не гледаш ли правителствените предавания? Ричард се усмихваше, ние не правим грешки. Не сме правили от 1950 година насам. Мрак заемаше мястото на Нью-Йорк, вече не се смееш, каза Ричардс. Междинно отчитане минус 0,1,8 точка. След около половин час Холуей отново се обади по интеркома. Звучеше възбуден Ричардс, информираха ни от Хардинг, че искат да излъчат извънредно предаване за нас от Федерацията на игрите. Мисля, че си заслужава да включите екрана, благодаря. Ричардс посегна към екрана, за да го включи, но отдръпна ръката си, сякаш гърбът на предната седалка беше горящ. Обзе го странно усещане за вече изживян ужас. Имаше чувството, че ще почне отначало. Шила със слабото си, съсипано лице. Миризмата на зеле от стаята на мисис Дженър. Блясъкът на игрите. Бахтене за пари. Плувай с крокодилите. Писъците на Кати. Никога няма да има друго дете, дори и да може да върне всичко в самото начало и да го зачеркне. Дори за Кати шансовете бяха невероятно малки, включи го, каза Маккоун, може да ни, да ти предложат нещо, млъква и сряза го Ричардс. Изчака, докато ужасът го изпълни като мътна вода. Странно чувство за обреченост. Много го болеше. Раната му още кървеше, усещаше краката си немощни и много далеч от него. Не знаеше дали ще може да се изправи и да довърши тази игра на отгатване, когато дойде моментът. Изпъшка, наведе се напред и натисна копчето. На екрана се появи ярка и контрастна картина. Лицето, което го изпълваше, беше много черно и много познато. Дан Килиан. Седеше зад махагоново бюро във форма на бъбрек с емблемата на игрите върху плота. Здрасти, каза нежно Ричардс. За малко не падна от седалката, когато Килиан се изправи, усмихна се и каза, здравейте и вие, мистер Ричардс. Междинно отчитане минус 0,1,7 запетая не мога да ви видя, но ви чувам. Съобщителната система на самолета е свързана с нас, казаха ми, че сте ранен не е толкова страшно, колкото изглежда. Отдръсках се в гората, да. Известното бягство в горите. Бобито ми сън с нощи го възхваляваше в ефира. Заедно с сегашното ви приключение, разбира се. Утре мястото ще се изпълни с хора, които ще търсят парче от ризата ви или дори гилзи жалко. Там имаше зайци, вие сте най-добрият участник, който сме имали. Чрез комбинацията от късмет и ум станахте наистина най-добрият. Достатъчно добър, за да ви направим едно предложение. Какво предложение? Публичен разстрел пред камерите. Отвличането на самолета беше много зрелищен трик, но и много глупав. Знаете ли защо? Защото за пръв път сте далеч от своите хора. Оставихте ги зад себе си, когато излетяхте. Не мислете за жената, която ви прикрива. Не мислете, че е ваша, дори тя да мисли така. Тя не е ваша. Там горе сме само ние. Мъртъв сте, Ричардс.
Най-после все ми го повтарят и аз все още дишам през последните 2 часа дишате по изричната заповед на Федерацията на игрите. По моя заповед. Аз успях да се наложа и да утвърдя предложението, което искам да ви направя. Старата гвардия остро се противопостави, такова нещо не било правено, но аз ги убедих. Питахте кого ще убиете, ако се качите за автомат на последния етаж. Един от тези хора съм аз, Ричардс. Това очудва ли ви, Амида? Взехте за прислужника на сградата. Килиан отметна глава и започна да се смее, но смехът му не беше искрен. Смееше се като човек, който е заложил твърде много и играе под голямо напрежение. Ето предложението, Ричардс. Кацате в Хардинг. На летището ви чака кола на игрите. Привидно ще бъде изпълнена екзекуцията ви. После преминавате в нашия отбор. Маколън извика изумен, черно копеле. Амелия Уилямс изглеждаше смайна, браво, каза Ричард. Знаех, че те бива, но това наистина е велико. От теб можеше да стане чуден търговец на стари автомобили. Килиан, според Маколън, излъгах ли? Маколън е добър артист. Представлението му на летището заслужава наградата на академията. Но нещо смущаваше Ричардс. Когато изглеждаше, че Амелия ще се хвърли към динамита, Маколън веднага я изпрати за кафе. Ловецът сякаш ненавиждаше Килиан, когато се обади преди малко. Всичко това не пасваше. Или напротив. Мозъкът му трескаво заработи, може би си го измислил, без той да знае. Разчиташ на реакцията му, за да изглежда истинско, вашият театър с динамита свърши, мистер Ричардс. Ние знаем, че блафирате. Но тук на бюрото ми има едно копче, което не е блъф. Едно малко червено копче. 20 секунди след като го натисна, самолетът ще бъде разкъсан от ракети земя-въздух Diamondback с ядрени бойни глави. Динамитът също не е блъф, но нещо се съсирваше в устата му. Вече не му вярваха. О, блъфе, не можете да се качите на самолет. GA и краткоспластичен експлозив. Не и преди да сте обезвредили алармените системи. Има 4 отделни детектора на борда за защита от терористи. 5-ти беше монтиран в парашута, за който помолихте. Искам да ви кажа, че всички с интерес и вълнение следяхме датчиците на летището, когато се качихте. Бяхме решили, че в края на краищата сте намерили динамит. През цялото време действахте толкова уверено, че изглеждаше логично да ви повярваме. Облегчението ни беше далеч на малко, когато нито един датчик не помръдна. Мисля, че не сте имали възможност да обезвредите поне един от детекторите. Може изобщо да не сте се сетили до последния момент, но това е без значение. Влушава положението ви, но... Маколън изведнъж се изправи зад Ричардс и се усмихна. Сега ще ти пръсне главата, копеле. Той насочи пистолета към слепоочието на Ричардс. Междинно отчитане минус 0,1,6 запетая мъртъв си, ако го направиш, каза Килиан. Маколън се поколеба, отстъпи и зяпна екрана в недоумение. Лицето му отново се изкриви и сви. Устните му се сгърчиха в напразен опит да проговорят. Когато успяха, в шепота им кипеше ярост. Мога да го довърша. Сега. Веднага. Край на опасността и сега си в безопасност. Глупако, каза Килиан уморено. Донахил също можеше да го довърши. Ако искахме това, този човек е престъпник. Гласът на Маколън ставаше все посилен. Той уби полицейски служители. Извърши терористични действия. Призоваваше към бунт. Към анархия. Той публично унижи мен и институцията, която представлявам. Седни, каза Килиан, и гласът беше студен като вакуума между планетите. Време е да се сетиш кой ти плаща заплатата. Ловецо ще стигна до президента с това, безнееше Маколън. От устата му хвърчеше слюнка. Ще береш памук, когато всичко свърши, чернилко. Гаден, безполезен, проклет кучи син, хвърлете пистолета на пода. Ако обичате, обади се, нов глас. Ричард се огледа изненадан. Беше Донахил навигаторът. Изглеждаше по-студен и по-убедителен от всякога. Брилянтинът по косата му блестеше на меката светлина в салона. Държеше автоматичен пистолет Magnum Springsteen, който бе насочен към Маколън. Робърт Донахил, старче. Съвет за контрол на игрите. Хвърлете го на пода. Междинно отчитане минус 0,1,5 точка. Маколън го изгледа продължително и след това пистолетът тупна на дебелия кримти. Мисля, че вече достатъчно се упражнихте в риторика, каза Донахил. Върнете се във втора класа и седнете като добро момче. Маколън, ръмжещ, отстъпи няколко крачки. На Ричардс му заприлича на вампир, подгонен с кръст в стар филм. Когато излезе от салона,
Донахил подигравателно козирова с пистолета си и се усмихна. Той няма да ви безпокои повече, пак ми приличаш на педераст, каза Ричард равно. Малката усмивка се стопи. Донахил го изгледа с неприязън и тръгна към пилотската кабина. Ричард се обърна към екрана. Откри, че пулсът му е останал съвсем нормален. Не се беше задъхал, краката му не бяха омекнали. Смъртта беше станала нещо обикновено, там ли сте, Ричард, да справихте ли се с проблема? Да, добре. Да се върне на това, за което говорих, давай. Килиан въздъхна, като чу тона му говорих, че разкриването на блафа ви влушава вашето положение, но прави по-истинска и напрегната програмата. Разбирате ли защо? Да отвърна Ричард с безинтерес. Може ли сте да взривите самолета по всяко време? Може ли сте да накарате Холуей да го приземи, когато пожелаете? Маколун също е можел да ме убие именно. Сега вярвате ли ми, че знаем, че динамитът не съществува? Но си по-добър лъжец от Маколун. Номерът с тренирания ви прислужник беше много оригинален, но Ричард Скилиан се засмя така в чешиците. Такава рядка, пъстра птица, но гласът му пак звучеше неискрено, напрегнато, нервно. Ричард си помисли, че той знае нещо, което не иска в никакъв случай да каже. Ако наистина имахте динамит, щяхте да дръпнете с пусека, когато Маколун опря пистолета в главата ви. Знаехте, че той ще ви убие. А вие просто си седяхте. Ричардс разбра, че това е краят. Знаеше, че знаят. Усмивка разпука стегнатото му лице. Килиан би го оценил. Той беше проницателен и оригинален. Но за да видят обърнатата ми карта, ще си платят, помисли си Ричардс. Не ми излизайте с това. Ако ме притиснете, всичко гръмва, вие няма да сте човекът, който сте, ако не играете до край. Мистър Донахил, да, сър, хладният му решителен и безстрастен глас прозвуча едновременно от екрана и по интеркома. Моля ви, върнете се и извадете чантата на мисис Уилямс от джоба на мистър Ричардс. В никакъв случай не го наранявайте. Донахил отново се появи и тръгна към Ричардс. Лицето му беше студено, спокойно и празно. Програмиран, думата сама изскочи в съзнанието на Ричардс. Стой там, красавец, каза той и размърда леко ръката в джоба си. Он е в безопасност на земята, а на луната отиващи. Стори му се, че уверените крачки се поколебаха и очите леко се присвиха, но Донахил продължаваше да върви към него. Сякаш се разхожда по лазурния бряг или приближава купона на хумодружинката в края на някоя алея. За миг Ричард се замисли дали да грабне парашута и да скочи. Безнадежно. Да, бяга? Къде? Мъжката туалетна в дъното на салона за трета класа беше краят. Ще се видим в ада, каза той и рязко издърпа на съществуващия спусък в джоба си. Този път ефектът беше малко посилен. Донахил изръмжа и посегна с ръце да защити лицето по инстинкт, стар като човека. После ги свали, все още в звета на живите. Изглеждаше раздразнен и ядосан. Ричард си извади чантата на Амелия Уилямс от мръсния изкъсан джоб и я хвърли. Тя удари гърдите на Донахил и падна в краката му като мъртва птица. Ръката му лепнеше от пот. Отново върху коляното му тя изглеждаше странна, бяла и чужда. Донахил вдигна чантата, огледа я бегло и я върна на Амелия. Ричардс почувства глупава тъга, когато Амелия я взе. Сякаш губеше стар приятел, бум, каза тихо той. Междинно отчитане минус 0.1.4 запетая, момчето, ти си губива, каза Ричардс, когато Донахил отново изчезна. Поуплаши се, но се надявах да подмокри гащите. Той забелязваше, че започва на моменти да вижда предметите двойни. Внимателно прегледа раната си. Кръвта за втори път се съсирваше. Сега какво? Поставят камерите, за да могат всички да видят края на гангстера. Сега предложението, каза меко Килиан. Лицето му беше сериозно и непроницаемо. Каквото и да беше това, което не искаше да каже, сега то бе на път да излезе. Ричард го знаеше. Изведнъж ужасът отново го заля. Прииска му се да се пресегне и да изключи екрана. Да не слуша. Усещаше как вътрешностите му започват да се тресат наистина. Но не можеше да го изключи. В края на краищата телевизията беше безплатна зад мен си, сатана, каза той със стиснати зъби. Какво? Килиан изглеждаше изненадан. Нищо. Давай нататък. Килиан не продължи. Погледна ръцете си. После отново вдигна поглед. Ричард чу как едно предчувствие простена в някакъв незнаен кът на мозъка му. Струваше му се, че духовете на бедните, на хората без имена, на заспалите по тротуарите пияници произнасят името му. Маколун е победен, каза тихо Килиан. Знаете го, защото вие го направихте. Счупихте го като крехко яйце. Искаме да заемете мястото му. Ричардс беше решил,
че вече нищо не може да го шокира, но устата му овисна в пълно объркване и неверие. Абсурд. Това беше лъжа. Нямаше друг начин. И все пак Камелия вече получи чантата си. Нямаха причина да лъжат и да му създават илюзии. Маккоун беше тук. Донахил беше въоръжен. Един куршум над лявото ухо щеше да сложи бърз край на всичко, без много шум и притеснения. Килиан казваше истината глупост и промърмори Ричардс не. Вие сте най-добрият състезател, който сме имали. А който бяга най-добре, най-добре знае къде да търси. Отворете си още малко очите и ще видите, че предназначението на бягащия човек е за нещо повече от масово зрелище и ликвидиране на опасни личности. Ричардс, телевизионната мрежа винаги търси нови и свежи таланти. Нямаме друг изход. Ричардс се опита да проговори, но не успя. Ужасът още беше в него и ставаше все по-тежък и поплътен. Никога не е имало шеф на ловците с семейство, каза той най-накрая. Ти трябва да знаеш защо. Възможности за шантаж. Бен каза безкрайно меко. Килиан, жена ти и детето ти са мъртви. От повече от 10 дни. Междинно отчитане минус 0, 1, 3 точка. Дан Килиан говореше, вероятно от доста време, но Ричардс го чуваше някъде отдалеч, а думите странно ехтяха в главата му. Сякаш бе паднал в много дълбок кладенец и някой му викаше отгоре. В съзнанието му бе настъпил пълен мрак, на чийто фон непрекъснато се сменяха различни образи. Шийла с папка в ръка в коридорите на гимназията. Късите поли отново бяха дошли на мода. Двамата на Кейбей, вход свободен, хванати за ръце с гръб към обектива, загледани във водата. Пожълтяла снимка на млад мъж в лошо скроен костюм и млада жена в най-хубавата рокля на майка си, застанали пред един мирови съдия с голяма бенка на носа. Бяха се смели на тази бенка през първата си брачна нощ. Черно-бяла снимка на изпотен мъж с разголени гърди за доловната престилка, който се бори с тежките лостове на двигатели в сводесто подземно помещение, осветено от дъгови лампи. Цветна снимка в меки тонове, за да се замажат грозните, олющени предмети наоколо, на жена с голям корем, застанала до прозореца, загледана навън в очакване на мъжа си, отместила с ръка парцеливата завеса. Светлината играе на бузата и като мека котешка лапичка. Последна снимка клющав мъж държи мъничко повито бебе над главата си, лицето му е широко усмихнато и радостно в смесица от триумф и любов. Образите започнаха да се сменят все по-бързо и по-бързо. Въртяха се и не оставяха след себе си никакво чувство за тъга, любов или загуба. Не, вече не, носеха само ледена безчувственост. Килиан говореше, че телевизионната мрежа нямала нищо общо с смъртта им. Било трагичен нещастен случай. Ричардс като че ли му вярваше не само защото цялата история звучеше прекалено измислена, за да е лъжа, а защото Килиан знаеше, че ако Ричардс приеме предложението, първата му работа ще е да отиде в Клуб Сити, където един час на улицата ще му е достатъчен, за да разбере всичко. Били хулигани. Трима, или клиенти. Изведнъж му прималя. Шийла му се беше сторила малко потайна по телефона, сякаш криеща нещо, вероятно са били под въздействието на наркотици. Вероятно са направили някакво заплашително движение към Кати и Шийла се опитала да защити дъщеря си. И двете са били убити с нож. Ричардс изведнъж дойде на себе си, не ми говори глупости. Какво се е случило? Кажи ми какво се е случило, той крещеше и Амелия се дръпна назад, скрила лице в шепите си. Нищо повече не мога да ти кажа. Жена ти е била на мушкана повече от 60 пъти, Кати механично произнесе Ричардс. Килиан сви вежди, Бен, искаш ли малко време, за да помислиш да? Да, наистина много, много съжалявам, приятелю. Кълна се в майка си, че нямаме нищо общо с това. Ние бихме ги отдалили от теб, ако ти приемеше, без право да те виждат. Никой не работи за хората, които са избили семейството му. Знаем това, трябва ми малко време като началник на ловците, каза тихо Килиан. Ти ще можеш да откриеш копелетата и да им го върнеш тъпкано. И на други като тях, на много други искам да помисля. Дочуване аз. Ричардс се пресегна, натисна копчето и екранът угасна. Седеше вдървен в креслото си. Ръцете му висяха между коленете. Самолетът глухо бучеше в тъмнината. Така помисли си той, сега вече всичко е ясно. Всичко. Междинно отчитане минус 0, 1, 2 точка. Измина един час, дойде време, каза тюленът, да си поговорим за много неща. За восък и за кораби. И дали прасетата имат криле? Нови образи се вторнаха в съзнанието му. Стейси. Брейдли. Елтън Паракис с бебешкото си лице.
Кошмарът на бягството. Последната клечка, която запалва вестниците в мазето. Ръват и писъкът на бензиновите автомобили. Автоматът, бълващ огън. Киселият глас на Лафлин. Онези две деца, младши агенти на Гестапо. Защо пък не? Никакви връзки сега и абсолютно никакви морални принципи. Как може моралът да има значение за човек, който е сам и безкорен? Колко мъдър е бил Килиан, за да го разбере, за да му покаже кротко, внимателно и жестоко колко самотен е всъщност. Брейдли и замърсяването на въздуха изглеждаха далечни, нереални и незначителни. Филтрите. Да. Тогава въпросът за филтрите изглеждаше огромен и изключително важен. Вече не. Бедните, които винаги ще бъдат с теб. Вярно беше. Дори неговите възпроизводителни органи бяха доставили още месо за месомелачката. С течение на времето бедните ще се пригодят, ще мутират. След 10 или 20 хиляди години дробовете им ще изградят собствен пречистващ механизъм и те ще се надигнат, ще изтръгнат изкуствените филтри и ще гледат как собствениците им падат, ритат, гърчат се и умират, удавени в атмосферата, в която кислородът има незначителна роля. Но какво общо имаше това с Ричардс? Ще има един тежък период, те ще го очакват, ще се подготвят. Ще има дори бунтове, въстания. Нови безплодни опити да се съобщи по телевизията за преднамереното отравяне на хора. Може би, те ще се погрижат за това. Ще се погрижат и за него в очакване на момента, когато той ще се грижи за тях. Инстинктивно чувстваше, че може да го направи. Дори предполагаше, че работата ще му се отдава. Те ще му помогнат. Ще го излекуват. Лекарства и доктори. Промяна на съзнанието. После спокойствие. Озлоблението му изчезна. Купнееше за спокойствие, както човекът в пустинята купнее за вода. Амелия Уилямс тихо плачеше в креслото си дълго, след като всички сълзи отдавна би трябвало да са пресъхнали. Ричард се замисли разсеяно какво ще стане с нея. В сегашното и състояние едва ли можеха да я върнат при мъжа и семейството и тя просто не беше същата жена, която бе спряла на задължителния стоп с мисли за ястия, срещи, клубове и готвене в главата. Тя беше показала червено. Предполагаше, че съществуват лекарства и терапия, за да я излекуват. Точно определяне на причината за грешния избор на посока там, където пътят се разделя на две. Мрачен карнавал вътре в мозъка. Изведнъж му се прииска да отиде при нея, да я успокои, да й каже, че съвсем не е съсипана, че два електрода ще я оправят веднага и ще се почувства по-добре и отпреди. Шила, Кати. Имената им непрекъснато нахлуваха и се повтаряха, кънтяха като камбани, като думи, изричани толкова често, че вече не означават нищо. Ако произнесеш 200 пъти името си, ще разбереш, че си никой. Не чувстваше мъка, а само неприятно раздразнение от това, че го победиха, че си изкара дробовете от бягане и в крайна сметка се оказа, че е пълен глупак. Спомни си за едно момче от училището, което се изправи, за да положи клетвата за вярност и гащите му се смъкнаха. Двигателите на самолета продължаваха монотонно да бучат. Ричард се унесе в дрямка. Сега образите идваха и си отиваха мързеливо. Виждаше цели случки, необагрени от никаква емоция. Последната картина цветна снимка в стандартен формат, направена от отекчен полицай, вероятно главчещ дъвка. Едно малко, изкормено и накълцано телце в детска люлка, прогизнала от кръв. Кръв по гипсовите стени и кончето на колелца, купено на безценица. Петна и потоци от кръв. Гъсто са сирина върху плюшеното мече за едно око. Ричардс изведнъж се събуди, скочи и се изправи в креслото с уста, разтегната от неистов писък. Силата на дробовете му накара езикът да затрепери като платно на вятър. Всичко, всичко в салона за първа класа изведнъж стана ярко, крещящо, могъщо и ужасно. Истинско и контрастно като сензационен репортаж в новините. Както когато измъкваха Лафлин от онзи хангар в топека, например. Подлудена, Амелия пищеше заедно с него, свита назад в креслото. Опитваше се да натъпче целия си юмрук в устата, а очите й бяха станали големи колкото напукани порцеланови топки за брева. Донахил връхлетя в салона и извади пистолет. Очите му бяха малки, черни и възбудени манисто какво има. Маколне сърцето на Ричард се бе успокоило точно колкото думите му да не звучат като вопли лош сън. Момичето ми разбирам, очите на Донахил се присвиха в фалшива гримаса на съчувствие. Не знаеше да го прави добре. Сигурно цял живот щеше да си остане посредствен. Може пък и да се научи. Никой не знае. Навигаторът се обърна, за да излезе от салона Донахил.
Донахил извърна глава, бая те изплаших, нали не каза той кратко и си тръгна. Вратът му беше буцест, а задникът в тясната униформа хубав като на момиче мога да те изплаша повече. Мога да те заплаша, че ще извадя филтъра ти. Донахил излезе. Ричард суморено затвори очи. Полицейската снимка отново се появи. Отвори ги. Затвори ги. Снимката я нямаше. Изчакай, когато се убеди, че нищо няма да се появи отново. Поне не веднага. Пак ги отвори и включи екрана. Той блесна и показа лицето на Килиан. Междинно отчитане минус 0.1.1 запетая Ричард с Килиан се наведе напред, без да се опитва да скрие напрежението си, реших да приема. Килиан се облегна назад. Усмихваха се само очите му. Много се радвам, каза той. Междинно отчитане минус 0.1.0 запетая господи, каза Ричардс, застанал на прага на царството на пилотите. Холуей се обърна. Здрасти. Говореше в микрофона на нещо, което наричаше радарна кула Детройт. Данинджер пиеше кафе. Никой не докосваше синхронизираните лостове, штурвали и педали за управление, но те непрекъснато се клатеха, въртяха и обръщаха, сякаш направлявани от призрачни ръце и крака. Блестяха светлини. Въртяха се стрелки на скали. Кой кара колата, попита Ричард с удивена пия-пия автопилотът. Загряли? Съкретено Апи Данинджер изведнъж се усмихна. Добре дошъл в отбора, приятел. Много се радвам. Може да не повярваш, но някои от нас доста здраво ти стискаха палци. Ричард скимна уклончиво. Холуей се обади и наруши неловкото мълчание. Апи на мен ми взима къла. Дори и след 20 години летене. Но е много сигурен. И много сложен. Сравнен с него, някой от постарите модели би приличал на Ами на щайга за портокали до бюрочи пандил. Наистина ли? Ричард сгледаше в тъмнината отвън. Вкарваш местоназначението и Апи поема всичко, направляван от радар. Пилотите са почти излишни, освен при излитане и кацане. И при аварии можете ли изобщо да направите нещо? Ако има авария, можем да се молим, каза Холуей. Вероятно се опита да се пошегува, но в думите му имаше странна искреност, която остана да виси в кабината. Тези колела наистина ли управляват самолета само нагоре и надолу? Отвърна Данинджер. Педалите го отклоняват настрани, звучи като електронна игра. Малко посложно е, каза Холуей. Да речем, че просто трябва да се натискат повече копчета. Какво ще стане, ако Апи се побърка? Това не се случва, отвърна Данинджер с усмивка. Но ако стане, просто ще го изключим. Само че компютрите никога не грешат, приятелю. Ричард си искаше да излезе, но въртенето на штурвалите, малкото, сякаш на значително отклоняване на педалите и лостовете го задържаха. Холуей и Данинджер продължиха работата си. Нищо незначещи за него числа и фрази се смесваха с пръщенето на радиостанцията. След малко Холуей се обърна и се изненада, че Ричард все още там. Усмихна се и посочи нещо в тъмнината. След малко ще видим Хардинг. Кога? След 5 или 6 минути. По-късно. Когато Холуей отново извърна глава, Ричард си беше отишъл. Той каза на Данинджер, радвам се, че този човек се успокои. Имаше нещо призрачно в него. Данинджер гледаше надолу и зелената луминесцентна светлина къпеше лицето му. Той не хареса Апи, знаеш ли? Знам, каза Холуей. Междинно отчитане минус 0.09. Ричард тръгна назад по тесния коридор. Фридман не го погледна. Нито пък Донахил. Той влезе в помещението на стюардесите и спря. Миризмата на кафе беше силна и приятна. Наля си една чаша, добави сметана и седна на една от служебните седалки. От кафето в огнеопорната кана се вдигаше пара. В хладилниците имаше всякакви изискани замразени ястия. Шкаф за алкохол беше пълен с миниатюрни шишенца. Можеш хубаво да се натряскаш, помисли си Ричардс. Отпи от кафето. Беше вкусно и силно. В огнеопорната кана на контлона тъмната течност вреше. Ето ме и мен, помисли си и отпи. Да, в това нямаше съмнение. Беше тук, седеше си и си пиеше. Всички прибори бяха подредени. Мивката от неръждаема стомана блестеше като шлифовано стъкло. И, разбира се, огнеопорната кана, бълбукаща и димяща. Шийла винаги бе искала такава. Казваше, че може да се използва години. Заплака. Имаше малка туалетна, където бяха клякали само дупета на стюардеси. Вратата беше полуотворена и той виждаше чистата синя дезинфекцирана вода в чинията. Кензете в изисканост и лукс на 15 000 метра височина, пиеше кафето си, гледаше парата над каната и плачеше. Плачеше съвсем тихо, без глас. Сълзите и кафето му се свършиха едновременно. Стана и остави чешата в мивката. Взе каната,
като я държеше за кафявата пластмасова дръжка и внимателно изля кафето в канала. Мънички мехурчета от пара останаха по дебелото стъкло. Избърса очите си с ръкава и се върна в коридора. Влезе в кабинката на Донахил, като държеше за една ръка каната. «Искаш ли кафе?» попита Ричардс. Не отвърна кратко Донахил, без да го погледне. Напротив, каза Ричардс и с всичка сила стовари тежката кана върху наведената глава на Донахил. Междинно отчитане минус 0.08 точка. Усилието отвори раната му за трети път, но каната не се счупи. Ричардс се зачуди дали стъклото не е подсилено по някакъв начин, за да не се счупи, ако падне при случай на турбуленция. На каната се появи очудващо голямо петно кръв. Донахил тихо падна върху картите си. Потъпче кръв пресичаше най-горната, стигаше до края на масата и капеше на пода. Всичко е наред. Прието, си 1984 обади се весел глас от радиото. Ричардс все още държеше каната. По нея бяха полепнали сплетени кичури от косата на Донахил. Пусна я, но тя не издрънча на пода. Дори тук имаше килим. Кръглата кана се затъркаля към краката му. Приличаше на примигващо кърваво око. Неканена, полицейската снимка на Кати в люлката отново изскочи в съзнанието му и той потрепера. Повдигна на тежалата мъртва глава на Донахил и бръкна под синьото му яке. Пистолетът беше там. Готвеше се да пусне главата обратно върху масата, когато се сети за нещо друго. Дръпна я още назад. Челюстта на Донахил висна в някаква идиотска ухилена гримаса. Кръвта се стичаше в нея. Ричардс избърса кръвта от едната ноздра и погледна в нея. Беше там малък, много малък. Една блестяща мрежичка потвърдете разчетеното време на пристигане, си 1984, каза радиото. Хей, това ти ли си? Извика Фридман от мястото си Донахил. Ричардс излезе, накуцвайки от кабинката. Чувстваше се много слаб. Фридман вдигна глава. Ще кажеш ли на Донахил да си размърда задника и да потвърди? Ричардс го простреля точно над горната устна. Зъбите се разхвърчаха като от скъсаната огърлица на някой дивак. Коса, кръв и мозък опръскаха стената зад стола му, където на един плакат някаква момиче беше разтворило безкрайните си крака върху старинен махагонов креват. От пилотската кабина се чу сподавено възклицание и Холоуей се хвърли към вратата в отчаяние и обречен опит да я затвори. Ричард забеляза, че началото му има съвсем малък белек, извит като въпросителен знак. Точно такъв белек, какъвто едно малко и смело момче може да си направи, когато падне от клона, където си е играло на пилот. Ричардс го застреля в корема и от гърлото на Холоуей излезе едно дълбоко и очудено о-о-о. Краката му се плъзнаха назад под тялото и той падна на лицето си. Данинджер се беше обърнал в стола си пребледнял. Не стреляй, а, нямаше въздух за повече. Ето, каза нежно Ричардс и дръпна с пусека. Нещо зад Данинджер силно изгърмя и лумна за миг. После той падна върху него. Тишина потвърдете разчетеното време на пристигане, си 1984, каза радиото. Ричардс изведнъж изкръщя от болка и се задави, когато повърна голямо количество кафе и стомашен сок. Стягането на мускулите отвори още повече раната. Болката стана непоносима. Докуца до механизмите за управление, които все още се поклащаха и потаваха в своя сложен, безкраен танц. Толкова много уреди и екрани. Дали имаха постоянно отворена съобщителна линия със самолета при такъв важен полет? Сигурно потвърждавам разчетеното време, каза делово Ричард. С връзката наред ли е при вас, си 1984? Приемаме някакви объркани шумове. Окей ли е всичко? Всичко е наред. Кажи на Данинджер, че ми дължи една бира, каза гласът потайно и след него остана само пръщенето от статичното електричество. А пикараше кулата. Ричард се върна в салона, за да довърши работата си. Междинно отчитане минус 0.07. Мили Боже, промълви Амелия Уилямс. Ричардс погледна тялото си. Цялата му дясна страна, от ребрата до прасеца, беше прогизнала от кръв и лъщеше на светлината в салона. Кой би помислил, че старецът има толкова много кръв, каза той. Маколин изведнъж влетя от салона за втора класа. За един поглед разбра всичко. Отново беше извадил пистолет. Стреляха с Ричардс едновременно. Маколин изчезна зад завесата между двата салона. Ричардс тежко седна. Почувства се смазан от умора. В корема му имаше голяма дупка. Можеше да види вътрешностите си. Амелия неспирно пищеше, а ръцете й опъваха надолу бузите и лицето й приличаше на ужасна пластмасова маска на вещица. Маколин, препавайки се, влезе отново. Усмихваше се. Половината от главата му беше отнесена от куршума, но той се усмихваше.
стреля още два пъти. Първият изстрел мина над главата на Ричардс. Вторият го лучи под ключицата. Ричардс дръпна спусъка. Маколум се завъртя два пъти в някакъв безсмислен танц. Пистолетът падна от ръцете му. Ловецът се каш с интерес оглеждаше белия таван на първа класа, за да го сравни с този на втора. После се свлече. Миризмата на изгорял барут и обгорена плът беше силна и остра, отчетлива като дъх на портокал в опушена стая. Амелия продължаваше да пищи. Ричард се зачуди откъде черпи тази невероятна енергия. Междинно отчитане минус 0.06 точка. Изправи се много бавно, като придържаше с ръка вътрешностите си. Сякаш някой палеше клечки кибрит в стомаха му. Тръгна бавно по пътеката, приведен, с ръка на корема. Хвана с другата ръка парашута и го повлече след себе си. Един правит на две си в кренвирш се изплъзна между пръстите му и той го напъха обратно. Болеше го, Амелия се даваше в плача си го. Го! Господи! О, Господи, сложи това! Тя продължаваше да се клати и да плаче, без да го чува. Ричард спусна парашута и я плесна по лицето. В ръката му нямаше никаква сила. Сви умруки удари жената. Тя млъкна. Очите й бяха втренчени в него в пълно объркване, сложи това на гърба си като раница. Разбираш ли? Тя кимна не. Мога. Да. Скоча. Страх. Само летът пада. Трябва да скочиш, не мога добре. Тогава ще те застрелям. Тя скочи от креслото си, изблъска Ричардс в страни и започна да нахлузва раницата с дива ожесточеност. Докато се бореше с ремъците, непрекъснато отстъпваше не. Този минава отдолу. Тя бързо оправи ремъка и продължи да се движи назад към тялото на Маккоун, когато Ричард се опита да я доближи, сега стегни през тази халка. Около корема. Тя стегна катарамата с треперещи пръсти и отново се разплака, когато не успя от първия път. Очите й го гледаха в лицето подивели. Стъпи за миг в кръвта на Маккоун и след това го прескочи. Минаха по този начин през салона за втора класа и влязоха в третокласния. Постоянно горяща запалка бе заменила кибритените клечки в стомаха му. Стигнаха до аварийния изход. Ричард си подаде пистолета, стреляй в механизма отстрани. Не, мога да издържа отката. Тя затвори очи, извърна лицето си и стреля два пъти с пистолета на Донахил. Патроните свършиха. Вратата си стоеше затворена и отчаянието отново стегна Ричардс. Амелия Уилямс държеше пръстена на шнура за отваряне на парашута и нервно го въртеше, може би, започна тя, но вратата изведнъж отлетя навън в нощта и я засмука след себе си. Междинно отчитане минус 0.05 точка. Превид като старец при буря, Ричард се отдалечаваше от разбитата врата, като се държеше за облегалките на креслата. Ако бяха летели по-високо, с по-голяма разлика в налеганията, той също щеше да бъде отнесен навън. Сега се чувстваше като премазан от бой, а бедните му стари черва се разгъваха непрекъснато, падаха на земята и се влачеха след него. Студеният нощен въздух на 700 метра височина, остър и хапещ, му действаше като ледена вода. Запалката в стомаха се бе превърнала в факел и всичко вътре в него гореше. През втора класа, тук е по-добре. Не смуче толкова. Сега през проснатото тяло на Маккоун, не газете, моля, и през първа класа. От устата му течеше много кръв. Спря пред коридорчето за пилотската кабина и се опита да събере червата си. Знаеше, че на тях не им харесва отвън. Никак даже. Целите бяха изпоцапани. Искаше му се да заплаче за своите бедни и крехки вътрешности, които не бяха виновни за нищо. Не успя да ги натъпче обратно. Всичките се бяха объркали и преплели. Пред очите му минаха ужасяващи картини от гимназиалните учебници по биология. Истината бавно го заля, на все по-големи вълни. Истината, че действително е дошъл краят му. Извика с отчаяние през кръвта в устата си. Никой не му отговори. Всички си бяха отишли. Освен него япи. Цветът се каше се изцеждаше от предметите, както кръвта от тялото му. Правит, облегнат на стената като пияница на стълб, той виждаше как сиви двойници заемат местата на всичко наоколо. Това е, отивам си. Отново изкръщя и светът мъчително се върна на мястото си. Не още. Не трябва. Тръгна през коридорчето, а червата му висяха около него като въжета. Толкова са много. Удивително. Толкова кръгли, толкова стегнати, толкова плътно подредени. Настъпи част от себе си и нещо в него се опъна. Взривът от болката беше невероятен, нечовешки. Той изрева и опръска с кръвта си от срещната стена. Изгуби равновесие и щеше да падне, ако стената не го беше спряла. В червата.
Прострелян съм в червата. Трак-трак-трак отвърна полудял мозъкът му. Остава още едно нещо. Смяташе се, че да те застрелят в червата е най-лошо. Веднъж в почивката за ядене в полунощ бяха говорили за най-лошите начини да умреш. Това беше, когато още работеше като чистач на двигатели. Здрави и жизнени, пълни с кръв и семена, те давчаха сандвичите си и сравняваха относителните преимущества на радиационното отравяне, замръзването, падането от високо, пребиването с тояги, удавянето. И някой беше споменал прострелването в корема. Май Харис, дебелият, който пиеше бира, докато работеше, въпреки забраната върху корема боли, беше казал: Харис, умираш бавно. И всички се бяха съгласили и кимнали, без да познават болката. Ричардс продължи по тесния коридор, като се подпираше и от двете страни. Покрай Донахю. Покрай Фридман и безвъзвратната му стоматологична операция. Започваше да не чувства ръцете си, но болката в корема, това, което беше коремът му, ставаше все по-силна. И въпреки всичко той се движеше и усъкатеното му тяло се опитваше да изпълнява командите на лудия Наполеон, затворен в мозъка му. Господи, нима това е краят на Рико. Сякаш пламналият му мозък се обръщаше навътре и се самоизяждаше в последните си мигове. Още едно нещо падна върху тялото на Холуей и изведнъж му се доспа. Да, ще дремне малко. Много е трудно да стане. А Апитихо бръмчи. Приспива доброто момче след рождения ден. Нанина, нанина. Овчицата е на полянката, а кравата е в царевицата. Ричардс повдигна главата си огромно усилие. Главата му беше от стомана, от чугун, от улово и погледна уредите за управление, които продължаваха да танцуват. Под него, зад стъклото, беше Хардинг. Твърде далеч. Спи дълбоко под сеното. Междинно отчитане минус 0.04 точка. От радиото разтревожено се обадиха. C1984, обадете се. Много ниско летите. Обадете се да гладухаш, прошепна Ричардс. Започна да пълзи напред. Нагоре-надолу вървяха педалите. Напред-назад се поклащаха штурвалите. Нов взрив от болка го накара отново да изкрещи. Част от червата му се беше закачила под брадичката на Холуей. Запълзя обратно. Освободи се. Запълзя отново. Ръцете му мекнаха и за момент остана с нос, забит в дебелия мек килим. После пак тръгна. Сядането в креслото на Холуей беше изкачването на Еверест. Междинно отчитане минус 0.03 точка. Ето го. Огромен, правоъгълен и извисяващ се в нощта. Черният му силует властваше над всичко. Луната го превръщаше в алабастер. Съвсем леко бутна штурвала. Подът потъна наляво. Ричард едва се задържа на седалката. Дръпна штурвала обратно и подът потъна надясно. Хоризонта диво се люлеше. Сега педалите. Да. Така е по-добре. Бутна предпазливо штурвала. Една стрелка на таблото пред очите му мигновено се премести от 650 на 500. Върна штурвала в предишното положение. Вече виждаше много зле. Едното му око беше почти ослепяло. Странно, че си отиваха едно по едно. Отново бутна штурвала. Стори му се, че самолетът изведнъж загуби теглото си. Стрелката се плъзна към 500, към 350, към 250. C1984 сега в гласа имаше паника. Какво става? Обадете се, кажи, момко, изгръчи Ричард с бао. Бао. Междинно отчитане минус 0.02 точка. Големият самолет плуваше в нощта като ледена отломка, а под него Клуб Сити приличаше на гигантска смачка на картонена кутия. Приближаваше. Приближаваше към небостъргача на игрите. Междинно отчитане минус 0.01 точка. Самолетът прелетя над канала, сякаш направляван от Божията ръка, огромен, ривещ. Един наркоман вдигна поглед и помисли, че има халюцинации, последно видение от дрогата, дошло да го прибере от този свят, вероятно да го отведе в рая на General Atomics, където храната е безплатна и никой не работи. Хората чуваха рева на двигателите, излизаха от вратите и извръщаха към небето лица като бледи пламъци. Стъклените витрини звънтяха и се чупеха. Едно ченге изпусна палката си и хвана с ръце главата си, крещеше и не можеше да се чуе. Самолетът продължаваше да пада и сега се движеше над покривите като сребрист прилеп. Краят на едното му крило мина на 4 метра от стената на небостъргача Гламър. В цял Хардинг екраните на безплатната телевизия побеляха от смущенията в ефира и хората ги гледаха тъпо, ужасено и невярващо. Грохотът изпълни света. Килиан вдигна очи от бюрото и погледна към прозореца,
който заемаше цялата стена на стаята. Изгледа към града, от южните квартали до Крестънт, го нямаше. Приближаващият се Локхит Тритар заемаше целия прозорец. Светлините му блестяха и само за един миг, един кратък миг на пълна изненада, неверие и ужас Килиан видя втренчения в него Ричардс. Лицето му беше в кръв, черните му очи горяха като очите на демон. Ричардс се усмихваше, господи, каза Килиан. Не му стигна времето за повече. Междинно отчитане минус 0.00. Леко наклонен настрани, самолетът се заби в 70-я етаж на сградата на игрите. Една четвърт от резервуарите му беше все още пълна. Връхлетя със скорост малко над 500 мили в час. Експлозията беше ужасна. Освети нощното небе като гняв Божий и огнен дъжд се изсипа над кварталите.